Тя събира подкаст, аз съм Боре. Съм Андрей. Първо си благодарим на нашите спонсори Brooklyn Foods. Пишете в Глово, в менюто за бележки и алергии. Тя събира подкаст и ще получите една безплатна бира от нас. Брат, днеска си дошъл по по-странна причина от другите подкасти. То е защото лично ме кефи това, което правиш. И искам да запознавам и хората с него. Ако щат да го наричат и рекламен подкаст и каквото и да е, личи ми колко голям фен съм на брадата. И аз те гона. Та добре е дошъл стария браснар. Мерси. Какво става? Какво става? Някакъв подкаст ще снимаме днеска, ще хапна някакви готини неща. Аз в интерес на истината съм много голям фен на бургерите. Като цяло... Имаш и брада, която да омажеш. И ти. И цяло, нали, ще ги тестваме, ще имаме за какво стана въпрос. Предполагам, че са готини, защото... Оха. Аз си наблявам на веганското. Аз си имам два подкаста, между другото. Малко преяждам в период на диета. Прекалено много ям и пия, ама го изисква протокола. Ситуацията го изисква. Чакай аз да тествам. Топ. И аз така ти казах за ваксата. Да, в смисъл много си правим комплименти, ама наистина аз... Да, говорим сериозно. Аз се кефа много на това, което правиш. Преди да запознаем хората, да ти кажа първото ми впечатление. Ти ми остави едни мостри. Ваксата ми харесва най-много по две причини. Некъв дръбосък! Какво става? Здравей! Форс-мажорни обстоятелства. Работиме на живо. Няма как да. Ваксата ми харесва най-много поради две причини. Причина номер едно, всички поудяват по аромата. Това, което си написал, сладък тютюн. Говоря за приятелката ми най-вече, женската част на човечеството. Причина номер две, аз преди време бях само така на катинарче с една къса рядка такова, само на плитка. Сега пускам и отстрани, горе-долу съм събрал почти колкото те, не, повече даже, да. Независи. На два пласта ми е. И тази вакса успя да ги обедини. За мен това беше много важно, защото седеше много нелепо, иначе седях на пластче такова и беше много тъпо. Леко вълнообразно. Точно, да. И даже си сплитах плитката на две. Една голяма плитка отпред и една малка отзад, която я държи. За сега, с мострите, които си ми дал, така доста спасявам положението, докато ми порасне и втората част на брадата. Радвам се го чуя. Кажи сега какво стана, как се реши това да правиш? Ние се знаем с теб от доста време. Да. И от агитката се знаем, и по други неща сме бачкали заедно. Като цяло може да се наречем приятели. Абсолютно. Как се реши да правиш козметика за брада в България? Общо взето, историята аз не, може би на всичките хора, които са ми приятели, познати, на клиенти, с които нали, вече работя и с които съм се виждал. До момента съм им разказвал тази история. Може би хората вече, нали, които сега в момента ще гледат подкаста, не са запознати. Но общо взето, цялата идея ми се зароди преди години и половина, може би две, когато беше там пандемия и такива неща. Ходих при моя барбар, който е... Аз съм първия клиент в интерес на истината, когато започна тук в Перник да работи. Казвай го кой е? Барбаршоп Крисо, някаква стая, най-добрия според мен в града. Ходих при него, нали, бях свършил абсолютно всички неща за брадата си и тогава тък му я пусках. И общо взето се заговорихме, нали, какво ще ми препоръча и така нататък. А какво си ползвал до тогава? Главно масло. Вакса за брада ползвах един път. Не ми хареса, защото направи супер, все едно слагаш вакса за коса или гел за коса. Буквално направи, че всеки един косъм беше като игла. Да. И си взех от него, нали, някакви неща. Ползвах ги известно време и така нататък.
И после такъв, нали, се зачуиха, бе, нали, това откъде е, какво, нали, си извиня, нали, какво подявали слагам на лицето. Защото, нали, сам мъж съм, нали, едното друго, ама не знаеш какво слагаш на лицето, нали, кожата абсорбира много голям. Откъде си го намерил, примерно, DM, Lily, някакви такива магазини? Не, от него си го купих. От въпросното масло. И се поразроих, нали, малко из интернет и приятели познати и, нали, главното нещо, което ме фрапира е, че, нали, общо взето съдържанието на тия неща и на масовата козметика, ако така мога да кажа вече с някакъв опит, който имам, е самото съдържание на химията вътре. И това, което ме накара, нали, си казах, нали, аз може би мога да направя това нещо по-добре и да си бъде, как да кажа, не локално, но българско. И оттам се зароди идеята, нали, фирмата ми работи реално от 2 седмици, днеска е третата вече. Да, аз съм така запознат. Да. И реално последната година и половина всичко е било проучване на пазара, кое какво ще става, формули с фабриката, с която работя и лабораторията, респективно към тях, всичко е, нали. Ти проучваш пазара конкретно в България или в Европа или? Ами главно аз си направих, нали, което има в България, което се продава. Нали, си направих едно проучване на възможно най-скъпите и възможно най-евтините продукти и какво има в тях. Аз съм ползвал само една българска марка, Брада брат, двама братя и баща им. Бях супер доволен. Единствено сапуна не ми понесе добре на кожата. Това е проблем на кожата, не на продукта. Ползвал съм им всякакви масла, четки, гребенчета, като цяло им бях голям фен. Оказа се, че живеем близо даже там. Един период имах в Красна поляна и да. От българска марка това беше окей. Всички останали неща, които се продаваха по магазина, беше нещо страшно. Втората съставка беше парфюм на почти всички, брат. И ти очакваш това нещо да ти подобри косама. Не, то за мен това е много важно, примерно като си говоря и с хората, където ходя по изложения, нали, изложения бил съм един път, нали, вече от 2 седмици, трета, нали, един фест бях на Парк Фест в София и това си говоря с хората, те казват, нали, искам нещо, което ми мериш супер много на брадата. И аз му казвам, нали, това нещо няма как, това е продукт, който е първо за кожата. Ти като си подхранваш кожата, респективно подхранваш и косама на брадата и оттам вече, нали, може има възможност да расте нещо. Да. Сега, нали, има и хора, които казват, брат, дай нещо, тук да ми поникне брада ми. Няма ти малко как. ДНК, нали, да. Няма как. В смисъл, ако някой ви каже, то е серум, то е елексир, то е whatever, нали, ще ти поникне брада, просто не дейте, ще си хвърлите парите, нали, на вятъра. В смисъл, да, освен, че е доген, просто можеш да се грижиш добре за това, което имаш, нали? Да. Единствен вариант е, нали, както каза един приятел, тестостерон или операция, нали, за присаждане. Да. Реално, ако нямаш брада, няма как да ти поникне брада. Това си просто, както ти каза, ген. Другото, което, нали, ако мога да се върна още малко назад в разговора за самите продукти, гледам, нали, възможно най-много да бъде, защото, нали, на самото лого има и българска марка. Да. Това, нали, не само означава, че фирмата е направена в България, се стрема заедно с фабриката и лабораторията, с която работим за производство, да имаме възможно най-голям набор от български производители, от които да е закупено и да е вложено в самия продукт. Да. Срещах няколко коментара, така и социалните мрежи, нали, конкретно за продуктите, нали, за стария браснар, които, нали, то изглежда ефтино. Да, изглежда ефтино, защо? Аз лично, нали, не мога да кажа, че съм някакъв природозащитник, но, нали, всички сме свидетели на какво става последните години. Няма сняг зимата, лятото има някакви, как бяха супер някакви жеги. Аз съм много потърпев, защото се грижи и за парзалката зимата. Да. И ние нямахме никакъв сезон, буквално, човек. Защото е супер топло, някакво глобално затопляне и така нататък. И си казах, че ще си заложа 2 неща, които искам и ще следвам винаги, докато тази фирма съществува и аз я ръководя. Едно е първо продуктите не се тестват върху никакви животни и, нали, да няма, в смисъл, както ти каза, нали, възможно от кожата да има някаква алергична реакция.
както при теб, нали, не си се чувства окей. Но да има възможно най-малък процент алергени в продуктите, които да предизвикат някаква алергична реакция. И второто, което е, нали, да бъдат екосъобразни по някакъв начин, възможно, нали, най-много, защото в случая... Да, ако ще е пластмаса, да е разградима. Да, аз съм ти донесъл тук още един сет мостри, ще ги покажем най-вероятно след малко. Да бъдат, нали, възможно най-еко-френдли, защото опциите за козметика са три в нещата, които можеш да съхраняваш. Общо взето, или имаш алуминий, или имаш твърда пластмаса, която е рециклируема, или имаш стъкло. Аз честно ти кажа, никога не съм си слагал защото аз къщи имам душ кабина, никога не бих си сложил стъкло в душ кабината. И какво ти остава варианта е алуминий, втория вариант е пластмаса, което, нали, не е супер еко-френдли, но пък примерно аз съм спестил, нали, да го кажа така, от някакви вид допълнителни хартийни опаковки, които са към самите продукти. Помня, че Ариана имаха такава инициатива, махаха горния етикет, нали, точно за да... оставяха само етикета, който обяснява там по закон нещата. Да, в смисъл, защото просто това си е, в смисъл, аз не мога в момента, нали, както в етапа ми на фирмата на развитие, не мога да си позволя да ги правя рифили и така нататък. Аз виждам, че и пликчето ти е от рециклирана хартия, и което, освен че е екологично, трябва да признавам, че става и модерно. Нали? Мен принципно много ме кефи. Такива материали, рециклирана хартия, канап, такива много ми харесват просто като усещане. Да, добре си се насочил според мен. Това е идеята, максимално, нали, колкото мога за момента да бъде еко и колкото е възможно, нали, спрямо пазара, спрямо цените и така нататък, да бъде с българско производство. А има и друго. Това, което си ти казали, че изглежда ефтино. Първо, ние правихме 3 бири за сурва в подаръчен комплект. Ти си купи, запознат си. Стойността на бирите е най-малкото в този комплект. Самата течност е няколко лева. Факт. Само кутията е 5,50. Платили сме на дизайнера Стоянов Арт да му ползваме правата да мога ги напечатаме. Платили сме си етикетите, платили сме си абсолютно си. И всъщност самия продукт е ефтин. Така че това, че ще го облечеш в скъпа опаковка, не е, извинявам се, пълен непрофесионализъм, но това е подкаст на живо. Почти. Идеята е, че това да го облечеш скъпо не е добър ход. Нали, маркетингово е много добър ход, но реално си лъжеш потребителите. Нали. В смисъл, ти му даш същия продукт. И имах второто, което исках да дам за пример. Един мой приятел Коце, той ми разказа, че познава, мисля, че жената, която е измислила формулата за колаген, тя е българка. Браво. И това нещо струвало 2 лева, след което са се свързали определени хора с нея, почнали са и да й предлагат реклама, опаковки, не знам си какво, и всъщност после се продава за 30 лева. А тя вика, гряхме, в смисъл продукта струва 2 лева. Така че не е лошо хора да изглежда ефтино. Гледайте всъщност съставките, гледайте какво наистина ви носи. Опаковката, ми е така и философията в живота, човек. Аз носа ефтини дрехи. Другото е суета, разбираш. Нямаш нужда от тази суета. Абсолютно. В смисъл, в крайна краща потребител купува съдържанието на флакона, на крема, опаковка след 3 месеца в букулка, човек. Да, абсолютно я забравяш. Така че аз мога да ти облека, как викаш, и с стъкло и диаманти мога да налепиш по бутилката. Ама тогава цената ще е sky high. Да. За какво да плащаш за опаковка? Абсолютно. Аз и затова точно, например, сега, като бяхме на Парк Фест и питах, имате ли визитки, имате ли флаери, нямам. Защо? Защото първо, нали, както всеки един нормален човек, ръководещ бизнес и гледа разходите и приходите, реално за мен и флаери, и визитки са голям разход. И другото, което е, да бъдем честни, в днешно време, за съжаление, мисля, че мога да кажа, реално хората вече мразят да четат. Хората си губят вниманието много бързо. Те не могат да се фокусират. Не мога да си извадя телефона, да ми дадеш номера си. Трябва да ти паза визитка, която ще ми взема място в портмонето. Примерно, да. Или просто ще си някъде и ще се чуеш къде е дяна. Или ще я фърнам в шкафа. И реално, нали, казвам, ето имам социалните мрежи, нали, пишете ми там, имам мейл,
скоро уебсайта ще бъде готов, нали. Имам и телефонен номер, който съм си оставил и личния мой телефонен номер, за да могат, нали. Идеята ми е максимално близко да седа до клиентите си и до бизнесите, с които работя. Аз това го уважавам, звънял съм няколко пъти, нали, знам и двете страни. Като човек, който управлява някакви бизнеси и на мен са ми звъняли клиенти, кои доволни, кои не, много се радвам на обратната връзка, нали? И отделно и аз като клиент съм звънял на други фирми. Много ми е добре, когато се чуя с възможно най-високото ниво на тази фирма, защото тогава диалога върви. Като се чуя с някакви хора, дето са на заплата там, те правят всичко възможно да не се добереш до горните етажи, защото ще го закъсат. Обаче спират да мислят за тебе реално, дали ще ти решат проблема. Те гледат си спазят техния гъст човек. Така че аз също съм го направил. Телефоните, които съм дал и на Каса Бира, и на Бруклин, да, служебен телефон е, но той ми е същата карта, като в един и същия апарат ми е мисълта. Аз дигам, да, питам за кой бизнес звъниш, защото не знам за какво ме търсиш, но веднага ти отговарям, веднага гледам Това е най-добрият вариант човек и се надявам, първо ти пожелавам да се разраснеш, да станеш голяма марка, да прогресираш. Второ, като го направиш това нещо, да не сложиш една секретарка, която да дига телефона, а колкото време и възможност имаш ти да обръщаш внимание на клиентите и в бъдеще. Абсолютно благодаря ти за съвета и това ми е идеята и това ми е целта. Даже и сега като, нали, тук при няколко седмици малко си направих един тур да обиколя по България, нали, да се запозная с барбари, с барбаршопи, с брадатковци. С брадатковци най-вече, нали. И дори сега последния път бях във Варна и си имаме с годиницата ми на морската градина, си говорим и на един човек, но е такава брада. Първият момент, нали, защото аз го виждам отдалече, разбираш, и си казвам, това е Боре, ти отли си, какво правиш тук? И такъв го настимам и в момента, в който е така, му направя Борка, усещам, че той е друг човек. И той такъв някак се обръща и ме гледа, какъв си ти, нали? Аз викам, много си изявам бърките за един мой много добър приятел, който има същата брада, нали, кеф се и така нататък. И нещо, което той ми каза, много ми направи впечатление, нали, на мен идеята ми е, нали, аз и в уебсайта съм го описал общо взето, че общо взето аз имам 5 такива едни стълба, на които се оповавам и гледам се оповавам. За мен е много важно, както, нали, казах преди малко, и връзката с хората. Без значение, в смисъл аз не целя никаква продажба като цяло, нали, като се заговоря с някой от името на фирмата ми. Мен идеята ми е да си поговорим, да го видя, нали, той какво мисли за всичко свързано, нали, с козметиката и така нататък, за брада конкретно. И той каза, нали, човече, взех си тук е това, ама нещо не ме кефи, прави много твърде. Аз му казах, нали, аз имах същия опит, нали, същия експириенс. И той, нали, не мога да си намеря нещо подобно. Аз съм, нали, така и така, ето, нали, това е моята фирма, ако искаш, нали, даш си обменим телефон, дори да не си купиш нещо, аз ще ти изпратя мостра, тествай го. Тествай го преди да си купиш. И това и с барбаршопите, даже напоследък, нали, за съжаление, прави много негативно впечатление. Нали, не в Перник конкретно, но няколко барбаршопа отивам буквално е така с мостри, които са реално мострите, които и крайният потребител ще получи и ще получава. Те са реален милилитри и така нататък. Казвам, ето, вземете го, пробвате, безплатно е. Не искам абсолютно нищо. И те някакви такива, ние си имаме вече продукти. Окей, аз ти дам нещо безплатно. Да, бе, какво губиш, бе, брат? Да, на себе си го пробвай, да. Пробвай. Абсолютно. Нали, сега аз, нали, има и връзката с това, че ако са подписали някакъв договор и така нататък, нали, не могат да имат други. Аз също имам договор за бира. Това не ми пречи вкъщи да си отворя още 5 различни марки, които да такова. Не, добра ти е стратегията, според мен точно така трябва да се прави. Аз сега взимам бележка за себе си. Бирата, която ние си направихме, си я продавахме само тук. Може би нямах енергията да обикалям от магазин на магазин, нали, по-скоро ако направя някакви връзки с големите вериги, те да бъдат дистрибутор. А това, което ти правиш е супер похвално. Ти да обикаляш от браснарница на браснарница и от човек на човек да покажеш продукт. Ти ме връщаш назад до времето, дето
са продали тостери, нали, от врата на врата. И е... Това е смисъл човека да ти го покаже пред тебе, да го видиш, Супер е човек, наистина, браво. И на мен пак казвам, не нали, да им дам някаква, да изкарам някакъв келепир от цялата ситуация. Аз искам да се запозная с хората, да им представя продукта, нали, да го тестват. В един момент ще изкарваш, нали, те ще бъдат клиенти. Да, то крайната идея на една фирма. Имайте връзката, да, абсолютно. Аз пак ще намеса така твоите колеги от Брада, брат. Аз съм се срещал с тях много пъти и нали, за да не си пращаме по еконт, разбра се, че живеем близо. Те ми отделяха по 20 минути, аз си купувам за 20 лева или 30 лева козметика и той ми отделя 20-30 минути да ми отговаря на въпроси. И това е яко, защото сега ти си ми до мене, до бара, бате. Докато си пиеме бирата, мога да те разпитвам, да те... Буквално всеки може да те срещне в бара почти всеки ден, бате, и да си говори с теб. И това е най-важното, а не ти сега няма да срещнеш технолога на Nivea или на Oriflame или там каквото и да е, да. Обаче с тебе може да се срещне и по Перник, насякъде може да се срещне. Аз не съм технолог. Обаче си запознат с целия процес. Само формулите са мои, са патентовани. Да, и си запознат и контролираш нещата и може да си говори с тебе по улицата. Това е най-важното, човек, за всяка сфера, според мен. Абсолютно, абсолютно. Нещо се разговорихме. Много добре, бе. Върви, без план сме. Кай сега какво си донесъл в тази труба, да не седи изненада до последно. Не тик-така. Малко, че то бургер много добър, между другото. Мерси, мен ме е срам пред камера си правя толкова комплименти, защото седи нагласено. Да, ще кажа. Тук, дай 5 нати 3, нали, под масата. Ами, какво съм ти донесъл? Донесъл съм ти, как казахме преди малко, мостри, които давам по принцип на барбършоповете. Мостри, които и ти си получил. И от две страни на печата. Да, как бе? Печата съм си го поръчал, custom made, не знам колко се вижда. Да. Кеф им е точно, че е леко изтъркано, леко... Трябва да има малко... Несъвършенство малко, да. Да, баш. Абе, даваш ли ти пипат брадата? Ти като пип на моята. Ти даваш ли? Зависи. На тебе бих ти дал. Аз наистина забранявам на всички, нали, нямам проблем ти да ме пипнеш. Момичета са ме карали много. Моля ти пипна брадата, отказвал съм на всички. Само на приятелката ми давам и си го чувствам като нещо много мое си, много интимно, много лично, което да се едно... Знам, че ще звучи тъпо да си дадеш сърцето на някой, ама да, все едно никой не ти бара она работа, нали? Така и с брадата, нали, да. И сигурно десетки момичета са искали да ми я пипат и плитки да ми прати такова, само на моят си момиче. Много интересна датска поговорка. Мъж без брада е като лъв без грива. В смисъл, това е реална поговорка, не си... Нали, пак става въпрос, че е доген, нали, тук да не... Да, no offense. Да не се чувства никой без брада обиден. Въпреки, че има много яки реклами. Гледали сме ги даже на общество от брадатковци, нали, някакъв пич се обръснал, отива на работа и шефа му уволнен си. Яко е. Аз исках да ти кажа, преди време, малко преди да стане, защото малко или много е мода вече отново да се хората с брада, да. Нали, може би леко закъснява, но да, от няколко години да кажем, че е мода. И тогава, когато се срещна по улицата навсякъде с някой брадатко и винаги се поздравявате, да, малко като мотористите, както си свиркат, нали, същото беше. Впоследствие, качвам се, аз не знам откъде се прибирахме с приятелката ми, в самолет бяхме, май от Германия. И до мен сяда някакъв пич и аз по навик, нали, викам, яка брада имаш там. Мерси. Ама някакъв беше отчаян, такъв все едно го е чувал хиляди пъти. Викам, явно вече не е окей да си говориш. Нали. Едно време, като извинявай, виждаш... че прекъсвам, нацапах си вече брада. Да, свършихме работата. Аз си оставам и бира за вкъщи, така по мустаците. за изпът. Пие повече от мен, със сигурност. Та едно време, като бяха по-малко все едно брадатковците, много се уважаваха, като видиш някой искрено му се радваш.
Сега пак някакво его обзе всичко и все тая, важното е да хората да бъдат себе си, да се чувстват както им е добре. Аз не съда хората без брада. Особено жените без брада. Супер. Но пък и с брада няма. Няма проблем, няма проблем. Какво кажеш? Просто предпочитая лично. Да. Но да, по принцип, за мен е това нещо, нали, както е било преди, нали, да си гладко обръснат, нали, това си е някакъв вид, в смисъл не бунтарство да го кажем, но нали, това си е някакъв вид изразяване на себе си, защото примерно да поддържаш брада, било такава или каквато и да е, се изисква някакъв вид дисциплина. То те учи, на търпение, на всичко, човек. Както примерно си пуснеш коса или каквото и да било, да ходиш да тренираш, смисъл, изисква някаква доза от тебе да дадеш и да се отдадеш на това нещо. На мен дългата част ми е на 5 години. Сега това отстреми ми е на 1 година. Аз трябва да чакам още 4 години, за да стигна това ниво и да отрежа, което... Изисква, нали, някаква доза търпение, някаква доза, нали, това да станеш сутрин, примерно, да си измиеш лицето, брадата, нали, да подсушиш, да сложиш някакви неща. Ама път е яко да се грижи за себе си, нали? Да, защото, примерно, има някои, нали, мъже, да кажем, и така нататък, где това, нали, аз какво ще занимавам, какво си що си, нали? Аз съм това, аз нищо друго не правя за себе си. Нито си купувам дрехи, нито си огаждам, аз не ходя и на браснар, даже аз имам една машинка, където си минавам главата, нали, и от време на време пооформям. Нищо не правя за себе си. И това ми е якото, да можеш да си пръснеш, примерно, тоника, да оформиш с ваксата. Няколко пъти ходих на браснар в живота си, в София, и то е много яко преживяване, защото там, примерно, ти предлагат безплатно уиски, сядам с един приятел, говорим. Нали, то си е както жените сядат там или ходят да пазаруват на шопинг и да клюкарат. Това си е твоето време си е нашето, за тебе си. Да. И е много яко да направиш нещо такова, защото ти после си много по-полезен и в работа, и в обществото. За всички си по-добре. Като ти се чувстваш добре, ти си много по-окей. Аз това давам такова сравнение, като, нали, примерно да излезеш, нали, с дрехите, с които всеки ден излизаш, било на кафе, навънка или whatever. И това, примерно, се облечеш специално за някакъв специален повод, сватба, кръщене или, нали, някакъв специален повод, нали, като сложиш костюма и като се погледнеш, изглеждаш по съвсем. Си друг човек, нали, аз ги гледах тук, даже в един подкаст казах абитуриентите, бе. Абе, те си същите, обаче вече с костюмите. Да, изглеждаш по различен начин. И ги гледам как идват едни по-наперени, по-такива. Да. За мен е също нещо и примерно, нали, аз така го чувствам. Това е моето лично чувство. Сутрин като стана, нали, си правя рутината за, нали, нормално да си измиеш лицето, зъбите и така нататък. И за брадата, нали, вече едно друго пооформяш, нали, сложиш си малко. И се забелязва и от дамите, нали, като цяло. Да, смисъл, ти показваш някакво отношение към себе си. Да. Ти показваш, че ти пука за себе си, нали, за теб. Че забрах какво иска да те питам, да. Какво смяташ за като цяло за окосмението, не само за брадата? Защото българите, тук по принцип Балканите, сме доста окосмени навсякъде. Аз гърдите ми са... Даже имах един случай, ще го разкажа, че извиняй. Аз го знам. Знаеш? Аз го знам. Нямаше няколко дена. Беше там с приятелки. Прибира се и вика: какви са тия къдрави косъмчета в мивката? Викам, не знам. И едва ли не, нали, тя не ми го е казала директно, ама аз го почувствах едва ли не, коя се е бръснала тука. И в последствие, като отива да се къпа, видях, че от гърдите ми падат къдрави косми. Така цяло аз съм... нали, има го и това, виждал съм ги пичовете, които имат брада, но примерно са обезкосмили и всичко останало, цялата част от себе си. Има такива, които пък чисто са се оставили природата, както ги е такова, нали, с косми по гърба, как се вика. Да, какви срещаш ти, какво мислиш за това? Лично аз съм окей, смисъл, това човек как изглежда, нали, е някакъв вид огледало и отражение на това, което е той всъщност. Сега смисъл, за мен, нали, има подарихте посрещат по ума и изпращат, се казва. Баш. В случая, какво значение има как изглеждаш ти, ако си човек, смисъл? Не, защото сме гледали меметата от сорта на
да върнат казармата и някакви трима пича да си бръснат краката и така нататък. Нали? Това по-малко мъже ли ги прави? Да имаш окосмение, признак ли е на мъжественост? Или е просто, Да че си дарен с ген? Чисто реално, защото аз съм човек, вярвам в науката, е въпрос на ДНК. И аз така, да. Нали, Аз познавам мъже, които са гладко бръснати или пък нямат никаква... аз също познавам, в смисъл сега, нали, въпрос е как го усещаш. Аз лично, примерно по гърдите също имам, нали, косми нормално е, не ги бръсна, но ги постригвам, защото в един момент ставам и аз малко чубака. Да, сега вече съм се спотил за трети път. А на момичетата, я кажи сега, защото дори Азиз, не че го следя, но нали, гърмат медиите. Азиз, брато, има един период, в който е най-нежния, нали, там гушка бебета, рекламира някакви минерални води. Сега се снима, с Косми колко моите по гърдите и такова, нали, и той си минава през някакви Вижте, всичко за мен е въпрос на тренд. Ама жените какво харесва? Защото аз съм имал случаи като ученик. Ми това, ако го разберем и го разпишем, ще сме милиардери. Нали? Жените какво харесват, да. Защото имал съм такъв случай. Още като ученик, опитах се да налаза едно момиче. Впоследствие разказвала... Be careful. Choose your words wisely. В последствие, да, разказала на другите познати, с които по-рано сме били в компания, че много е станало гадно, че са ми боцкали краката. Аз, нали, от по-малък съм си окосмен, така при 8-9 клас вече си имах доста косми. И тогава си викам, леле, сигурно е много гадно да имаш косми. Сега, примерно, когато аз се чувствам добре с косми и жените, в случая моята приятелка, ме приемат добре с косми. Тоест, за мен е въпрос на как ти се приемаш, нали, на лично възприятие, на самочувствието ти, нали. Да, знам, в смисъл, за мен идеята е, че ако ти е окей, бъди си косми, ако не ти е окей, махи всички косми. Ако ти е окей, беше така. Аз като ученик се харесвах футболистчета. Сме се редяли, нали, не ние, нашите родители се редяли с купони за хляб, нали? Да. Не, ми стане като ученик. Като ученик се харесваха футболистите с бръснатите крака. Да. И много щях да се подхлъзна. Признавам си, бръснал съм си тялото с машинка 2-3 пъти, просто защото виждах, че пичетата там ходят. И викам, аз не мога ходя някакъв космонавт. Сега с гордост си ги носа и по раменете, нали? Да, въпрос е на как го чувстваш. Аз като цяло, честно ти кажа, винаги съм гледал да не съм в тренда. Защо? Защото тренда е нещо, което е временно, според мен. Нали, ето виж модата, примерно с дрехите. Да, бе. При 5 години какво беше модерно, ние като сме били деца какво е модерно и сега какво е модерно. Даже ако мога да поправя, е циклично, защото то вече се изчерпва. Да, модерното. И то, да, след върти 50 се. години пак нещо става модерно. Да, са примерно винтич нещата са супер модерни. Да, нали, може би хипстери. Да, и затова и тия неща с брадата и така нататък. Аз като цяло брада имам може би от 2010-та. Аз откакто ми е пораснала, рядко да съм се бръснал гладко. Най-ново с една машинка да подкъса, такова винаги съм си оставил. Но да, примерно от вече 6, 7, 8 години, така си оставям брадичка. Та ми е на 5. Ето, просто си от човека, ако го усещаш, нали, че си по-окей да си бръснат или да си бръснеш косми по краката, подмишници, ръце. Да. Защо не? В смисъл, 21 век е, гаддеме. Тази тема съм обсъждал с моята приятелка. Тя не е някакъв върл феминист. Просто е много срещу несправедливостта. Ти знаеш ли защо са почнали жените да се бръснат? Не съм сигурен. Защото когато почват войните, Първа, Втора световна война, жилет отчита супер много спад в продажбите. Си вика, то всички воюват, кой ще се занимава, купува браснарски нощчета. Жените не воюват. Тя дето работят в фабриките. Тях. И всъщност те са накарали жените да се чувстват грозни с окосмението си. Те са ги накарали да почнат да се бръснат. Аз
лично предпочитание да харесвам обезкосмени дами. Но не бих съдил някоя, ако има косми. Докато те толкова агресивно са го направили, че ти си чудовище, ако имаш косми. А то генетично имаш. Да. И ще минат много години, докато спрат да им растат и на жените косми. Просто обществото... Това при мъжете, нали, като спомена исторически аспект, ако погледнеш преди, както ти спомена, Първа и Втора световна война, мъжете, нали, на снимките те си ги карали да се бръснат заради хигиенни, нали, причини. Да. Но като цяло, нали, особено в Първата световна, всички си имали някакви мустаци, нали, бради и така нататък. Това просто е, нали, мисля, че ето такъв доклад на Световната здравна асоциация, че в световен мащаб, нали, не говорим само за България, естествените нива на тестостерон при мъжете спадат. Нали? Какво се дължи? Дължи се на това, че живеем по-добре просто. Аха. В смисъл, ти не хвърляш толкова усилия, не си толкова... Да, в смисъл, ако погледнеш при 200 години, ти си трябва да ходиш да бачкаш някакъв супер тежък физически труд, примерно в някаква фабрика. И тялото ти е готово за това нещо. Да, нали. Примерно, нали, слава богу, на нашата територия, нали, не се водят в момента някакви такива конфликти, но никога не стават. Нали, ако погледнеш, нали, и средновековието и така нататък, се изисква, нали, си извиняй да имаш топки и да отидеш на някаква средновековна битка, където си на първите линии и се врежат тебе с кон. Климата също, нали? Сега живеем на климатик, може да си сидиш зимата гол вкъщи. Просто живота ни е станал много по-лек. Да. Това, нали, е абсолютен доклад на Световната здравна организация. Еволюцията решава, че няма нужда да ти нямаш произвежда някакви нужда, неща. Да. И, нали, смисъл, трябва да се компенсира това нещо с нещо, дали ще е с тренировки и така нататък. Да. Ако мога да направя една бърза референция към това, което каза преди известно време, нали, едно време да беше така и казармата, нали, конкретно, цяло, не знам, говорил съм с много хора, които са били там. Някои са окей, някои не са окей, аз не мога да кажа, защото, нали, не съм бил там и не знам какво е. Аз мога да си направя сам изводите, но за мен е реално хубаво е, но не трябва да е задължително. Трябва да е някакъв волонтери, нали, такъв. Ако искаш, просто отиди, виж какво е и така нататък. Другото, което е, не ги задължай тия хора в най-големия пик на силите си, във времена на мир, те да ходят и те за какво и ползват. Тук ще зидат за строителни неща, за глупости ги ползват, разбираш. Учи ги още от гимназията, учи ги на ориентиране, на оказване на първа помощ, на самоотбрана, учи ги на тия неща, още докато са ученици. Неща, нали, как да оцелем в гората, нали, някакви основни неща. Докато са ученици, 2, 3, 4 години гимназия, научи ги там и вече ако иска, нека се запише, няма никакъв проблем. Ама в мирни времена те си губят времето. Да. Аз примерно имам познати, които те примерно не могат да запалят никакъв огън. Те не знаят как става. Да бе, точно. Нали, аз съм такъв, ти сериозно, защото интересува. В същото време гледаш в TikTok някакви тинейджърки жени, дето ти покажат уменията как да оцелеш, брат. Да. Всичко се объркало много. Не мисля, че се объркало, просто в момента според мен самото ни общество има достъп до супер много информация и мозъкът ти не може да извърти, да филтрира и да приемеш нещо за даденост. Да, жените стават по-самостоятелни. Това, което са ги ограничали едно време, нали, ти ще седиш вкъщи да готвиш и да такош и ще си щастливата домакиня. Те почват да изкарат повече пари от мъжете, почват да стават мъжемразки и да кажат, аз нямам нужда от мъж, сама ще се оправя в живота, което ни разделя чисто дори еволюционно, защото ние трябва да сме заедно, за да се възпроизвеждаме най-малко. И затова казвам, че всичко е объркано. Защото няма го... Аз не казвам, че трябва да живеем в патриархат, мъжа да изкара парите, жената да домакиня. Напротив, нека изкара кой колкото може, всеки се следва неговото. Аз ако изкарвам по-малко, но съм щастлив, правя това, което ме прави щастлив, аз няма да се чувствам по-малко мъж. Напротив, ще се чувствам супер щастлив. Да, няма да лежа вкъщи да играя игри и жена ми да ме изхранва,
но няма да ми настъпи да ми смачка мъжкото его, ако аз изкарвам 2000, а тя 3, или аз ако изкарвам 5, а тя 10. Ако се справяме с 4, няма никакво значение. Да. За мен е реално един мъж, нали, в моето съзнание като дефиниция, като мъж, не е това кой колко изкарва и, нали, дали имам почки, дали съм някакъв здрав, дали имам брада или не и така нататък. А за мен един мъж е това да показва някакви, как го кажа, ако си във връзка, примерно, да покажеш някакви малки неща, това да изчистиш, да помогнеш на жена ти, да пуснеш перална, да прострееш, да ходиш да напазаруваш вместо нея. Да си загрижен, разбираш ли? Да те интересува тя, а не, в смисъл да бъдеш така наречен джентълмен. Да. Аз примерно на моята жена и отварям вратата на колата и я затварям. Това ги впечатлява супер много. Не защото го правя, жени, нали, примерно, защото, нали, такова малко крехко създание удря вратата, нали, за това си я затварям вратата. Правя го, защото го мисля. Гледам да й отварям вратата. Нали, смисъл някакви такива малки неща. Дори, примерно, като сме някъде на планина или навънка и вали дъжд, примерно имаме един чедър и този чедър, нали, никога не е достатъчен за двама. Аз си го дам на нея. Естествено, да, естествено. Това са малките неща, които правят един мъж, истински мъж. Мен това ме дръжи, защото сега подхванахме разговори с Алек. Аз, нали, ти казах, че при малко снимах подкаст. Че съм малко. Последно. Добре. Подхванахме разговора за тази ситуация с момичето, което е наранено от конкретния обвиняем. Те си харесват такъв тип. Като са тинейджърки, те не търсят някой, който да им отваря вратата. Те търсят някой агресивен, някой... И то тук това се бърка алфа машкара, какво е? Алфа машкара не е да те пребива, да те раздърпва насам натам и да те командва. Алфа машкара е точно това, да може да се грижи за стадото. Lead the wolf пак, да. Затова е алфа. Това е, да. Да поема цялата отговорност. Семейство, жена, деца, всичко. Да знаеш, че може да се опреш на него. Това, че мога да напляска двама-трима и тебе да те нареже с браснар, с макетно нощче, това не го прави алфа, това го прави не бета, не знам, гама, брат. Аз честно ти кажа, знаеш, че гледам да не гледам новини и да не гледам и гръмна телевизия. навсяка, стигнало и до тебе. Да, стигна до мене като цяло изключително отвратителен случай. Нали, не знаем подробности и така нататък. Да, нали, по никакъв начин не искам да отневинявам свършенето. За мен, нали, това просто е пълен абсурд и... Ти да се наслаждаваш часове, да я гавриш, да постригаш, да я режеш, да я такош. Нито те прави мъж, нито имаш оправдание. Защото бах ти аз, като се нервирам и ние се караме с приятелката ми, карам си с приятели, с всички. Ми караме се 10 минути, след 20 ми е минало вече. Това, което е причинил този път, този човек е часове, брато, разбираш, това е... Реално е изключително гаден пореден случай на някакво посегателство и то, нали, радикално би го определил даже. За мен е това нещо... Аз дори ума ми не го побира как някой човек, мъж, нали, може да направи такова нещо, пък камо ли, нали... Аз винаги съм избягвал на по-слаб от мен да се саморазправям, да причина каквото и да е. Ти като си го знаеш, че отсреща човека е по-слаб, на кой се доказваш? На себе си или комплекс или избияш? Какво е? Ти знаеш, че мога да щупиш този човек. Добре, обясни му, кажи му, нали, осъзнай се, нали, мога да ти причина еди какво си. Ти знаеш и в най-висшите изкуства бойни. Кои бойни, нали, но да, говоря за източните такова. Той те пипа с два пръста, ти падаш, нали, то човек не се и поти, разбираш. Да. Той е всемогъж, брато, той е събрал и духовни и всеки неща в себе си. Той лови куршум с зъби, брато. Нали, мога да избие света. Да. Но, нали, има го и това, пак си коментирах с моята приятелка, нали, тя е по-запозната, чисто духовно. На някои хора, които заслужават много рядко, им се дават едни сили. От тия, които вече ги притежат, те им се предават. Да. И всъщност, доказателството, че ги заслужаваш, знаеш какво е? Никога да не ги използваш. Като по детските, като едно време. Да.
ти никога не ги използваш тия сили и тогава се извишаваш още повече. Аз лично, нали, като човек тренирал известно време бойни изкуства, нали, треньора ми и мой много добър приятел Венелин Анков, това винаги ми е казал, най-добре проведената и винаги спечелена битка е тази, която не се е провела. Да, във всички е такива. И винаги борба с гнева, брато. Да, абсолютно. И това е нещо, което още повече ти тренира себе си, като готов съм за всичко, разбираш. Точно, да. Мисля, не някакво се лъжеме, все пак живеем в Перник, нормално е да има конфронтации. Не, бе, мен някой ще ми издрави. Сега, ако си търси бой, ако тук ни нападне и такова, нали, естествено, че ще му отвърнеш. Има опцията, нали, за неизбежна самозащита и така нататък, но идеята е винаги, нали, да си по-чил, нали. Окей, бутнал съм те, нали, ще в дискотеката в градския. Всеки може да има гаден ден. Ма разбира се. Нали, агресията винаги провокира агресия. Ако си решил днеска да направиш боя, да изядеш шамарите или да вкараш някой шамарите, ще се случи, да. Ще се случи. Смисъл няма сила, която, нали, днеска в тия 24 часа да те спре по никакъв начин. Да. Освен ако не срещаш, нали, някой, който тренира много по-добре от тебе, здрав и така нататък. Но идеята е защо трябва да го правиш, смисъл, аз лично, нали, гледам да си влагам, когато, нали, съм ядосан на работа или нещо такова, нали, да съм ядосан. След работа казвам, нали, окей, това беше за днес, отивам примерно в фитнес и там си изкарвам агресията, аз там тренирам. Това нали, е много добре, че си намерил начин да си канализираш енергията. Да, или примерно хода на стрелбището да стрелям. Да. И така нататък. За мен е саморазправата и физическия контакт, физическата саморазправа за мен е нещо, което трябва много сериозно да го забравим и това, нали, ти знаеш кой съм аз. Явно, що ме питаш, не знам. Да. А и който и да си, да, винаги ще се намери някой по-голям от теб. Абсолютно. И по-силен, и по-можещ. Да. Просто това е, да. Ама това е шибаното его, брато. Това е, нали, много добре тръгнахме от брада, мъже, нали, добре си върви разговора. Да. Ма шибаното его прави с нас това нещо, брат. Да си мислиме, че сме някакви и има много практики, в които успяваш да... Не го губиш егото, защото то се връща винаги. Успяваш да го притъпиш и за момент да осъзнаеш реално какви са нещата около те, защото аз също се усещам. Аз много често си влизам в много тегъв филм, брат. Много тегъв филм. И съм си намерил практиките да се рестартирам. Абсолютно, да. И това го правя на около 2-3 седмици, просто защото не се понасям такъв какъвто съм. А то ме прави. Работа, стресът в ежедневие, абсолютно те кара да си в този филм. Ти не искаш. Егото те дърпа и яко и ти вика, да, ти си това и трябва да се оправи 100. Да, като погледнеш после отстрани, викаш, тя залутли са, бе. Да си живееш живота и да не се занимава с глупости. Аз винаги, нали, когато дори да съм имал някакъв такъв вътрешен пристъп, нали, на агресия или на желание за, как да кажа, за изказване на някакво по-активно несъгласие, все пак съм доктор, трябва да се изказвам честита степен. Нали, академично. Винаги преди каквото и да кажа съм си казвал, нали, погледни се от трето лице. Нали, ако направиш така, какво ще последва? Как ще изглежда, нали, на малкото което е? Нали, какви последствия ще има? Замисли си за последствия, защото вече не съм, нали, на 16. Вече съм, как си вика, на 31. Закона е с цялата тежест. Аз затова не ходя на мачове, брат. Те днеска си видях с кавата, викаш се качиш ли? Викам с най-голямо удоволствие. На последния път се качих, само за да гледам мача. Стана бой с Бероя, не знам си какво. Викам, човек, аз не мога си позволя 24-ка лежа в ареста, камо ли не дай си Боже нещо повече стане. Мен ме чакат толкова работа, толкова ангажименти, семейство, всичко. Това никога не съм го разбирал. В смисъл, нали, познаваме се от агитката, били сме заедно по мачове и така нататък, нали, да не изпадам в подробности. Но никога не съм го разбирал това нещо, защо в България го има това да се биеш по стадиона. Не, то е култура, аз я разбирам много добре. Да, ултрас културата е едно. Пак се търси надмощието, пак се кой е най-силния, нали? Да, ама нали в края на краищата след 90-та и 96-та минута резултата е важен. Да, те даже не им пука за резултата, нали? Те си имат техна игра. И аз като част от
дълги години част от агитката, нали, и включително аз пак бих отишъл да гледам мача. Много ми е готино. Просто, нали, така, дори без провокация от наша страна. Отсреща решават да те нападнат и ти си с час в кюпа. И ти не мога да дръпнеш назад, да избегаш, нали. Естествено, тук пак егото играе. Мъжкото ти ще защитиш, ще се изправиш срещу тия хора. И в следващия момент може да се озовеш дали в болница, дали в затвора, дали в нещо по-лошо, като ковчег. От нищото, брат. Аз не съветвам никой да бяга, напротив, всички фенове, напротив, всеки път ходете на стадиона. По-скоро призива ми е да няма такива крайности. Отбора и да няма такива крайности. Не стигате до крайности. Сега вече сме на по тия години, кой е с семейства, с деца, с такова, брат, това дете ще чака до вечера да се прибереш. То винаги те чака да се прибереш. Без значение дали отидеш на работа, навънка за побира или на матч. Точно, нали, като дете, на мен трябва да си признавам, много ми е помогнало. Аз, нали, никога не съм бил аутсайдер, но точно в тия години аз изпитвах нужда да съм част от нещо по-голямо. Ето всеки тинейджър го изпитва това нещо. И много ми помогна. Агитката аз до ден днешен уважавам всички и това е мястото, в което ти се социализираш, ти намираш място и се чувстваш се силен вече. Подкрепен по някакъв вид форма. Да. И викаше, аз не съм сам, точно бунтарските години, нали, в този шиван свят не съм сам, нали, тук сме за. И това е много яко и нека го има, завинаги да го има. Просто да ги няма тия крайности, нали. Аз затова казах, че съм много за ултраскултурата, защото, нали, тя е точно това се основава да някакъв вид братство, нали, агитката и така нататък, да се подкрепите, да сте заедно. Да. Но, нали, смисъл, тия крайности за мен идват ми в повече и затова и не ходя по мачове. Ме оцелиха от Берое с такъв пън, без да преувеличавам. В рамото, за малко в главата, разбираш. И това можеше ми свой край на живота, брат. И какво печелиш? Чупиш имущество, което всички плащаме данъци за него. Нараняваш някой, който дори не го познаваш. Окей, хубаво, то от Левски или там от който и да е отбор. Това прави ли го по-малко човек? То е яко да има закачката. Ето бир-понга, примерно, също е такава игра. Закачката е друго, нали? Да, бир-понга игра, която... Закачката е да зяете, примерно на бир-понга да си викнете агитка да зяе, ама не да вземе да ги бие. Може да го разсейваш, да го обиждаш човека, нали, това е. Но това е в играта. Ние после се гушкаме спортсменско. Ръгбито, и ми е разказал за ръгбито. Там, вика, това е най-мъжката игра, най-тегавата игра с най-културната публика. Вика, ние 2 полувремена се смазваме. Публиката обаче е рамо до рамо седят и си пият бирата заедно. И после, вика, най-важното в това нещо, което е задължително, е третото полувреме, когато двата отбора се събират и заедно пият бира. Да. Това е много яко. А това са говеда над 100 кила всичките, братко. Знам. Волове. Да. Обаче джентълменска работа. Абсолютно е това. Футбола, специално в България, нали, аз си обичам миньор, всичко, но заради цялото БФС, заради цялата корупция и такова, според мен трябва да бъде спрен човек, наистина, в смисъл, без да ми се сърди никой. Това се наливат едни пари, само за да се разиграват други пари. Да. И кои се нервират агитките, брат? А в края на кращата всички живеем на територията на България и всички сме българи. Да бе, човек, утре, не дай си Боже, ще трябва да се давиш в морето. Спасителя ще е Левскара, ама ще те спаси. Нали? Или си изгубиш гората и с планинския спасител ще от ССК. Да. И пак ще дойде с хеликоптери и с каквото и да дойде. И какво ще ти кажа, щом си от миньор, няма да мине, тук е човешкото вече. Аз съм окей, тия 90 минути, всеки има нужда да си го изкара, да си изпсува на някой. Аз не казвам, съм най-смирения. Да викам и най-много да пала факлите. Да, аз имам твои кадри, даже съда BTV, ще си ги ползвали. Ти мога и съдиш за сродни права, че са те показали. Нямам интерес да ги съда. Та идеята ми е, нали, тук пак се връщаме до мъжкото, то е заложено, тя и моята приятелка, нали, вика, ти много избухваш, много викаш. Аз си го оправдавам и пак генетично заложено, примерно един лъв, като се изреве, нали. То има нужда по някакъв начин да го изкара. Не казвам, че това е най-здравословният начин, най-добрият начин за околните, но аз примерно никога не бих посегнал. Аз мога да се извикам, мога нещо да ескалира, но няма да посегна. И това и на стадиона. Много ми е готино да викаме, да псуваме, нали, то си е част от шоуто, нали. То си е част от това да разтовариш. Да. Но
Сега не е да вкарваме хора в болница. Нали? Вече малко се Каквото прекрачва и да е, границата. нали, свързано с нанасяне на телесна повреда, за мен това не е Имаше окей. там за аржентинците, вкарали им 1-0 на първото полувреме, след което едната агитка отива и наръпва с нож от другата агитка един и издига транспарант, сега резултатът е равен. Ти приравняваш един гол на стадиона На човешки живот. с един човешки живот, брат. Еми, И това вече мъжко ли е? не е като цяло. Аз отворих темата, защото сега споделих даже във Фейсбука някакъв малък пич с някаква тениска Патриот България. Някаква жена се беше оплакала, че там в тия козметичните... в един магазин, аз нещо го четох, им се накарал, мъкни, искаш да умреш, някакви такива глупости. И аз това казвам, нали, пичове, бъдете част, щом искате, бъдете част от такива националистически организации, аз също съм бил част от тях, имам приятели, бъдете част от агитки. Ама това не е мъжкото да унижаваш една жена, да я нападаш, да я Не дали само вербално, това, дали и такова. някой мъж и който и да е не е окей да я Да бе, унижаваш. бъди част от това, за да защитаваш по-слабите, не да се упражняваш, нали, върху тех. А то беше 15 кила пиклюнекъс, нали? Също искам да отворя една скоба в подкрепа на това, ето кажа за мен, нали, национализма и това да си патриот е толкова много объркано и разкашкано в момента, че си го представям като една локва с боклуци, която, нали, просто бъркаш и каквото извадиш там. Нали. За съжаление това е. Специално за младите е така, който не си намира място в обществото, си го търси в тия среди, което е очерня и тия среди, защото аз пак казвам, аз познавам супер много националисти и не е хулигани, аз познавам ядрото на това. Те са, кой е богослов, кой е, нали, те са умни хора, интелигентни. За мен национализма е в това най-малкото, което е да не си свършиш боклука през терасата, да не си свършиш фаса през колата, е така, да спираш на пешеходни пътеки дори. Примерно е така, когато миналата година мисля, че беше там, когато станаха наводненията в село Богдан и Карлово там. Ходихме с моята гоненица. Един ден просто имах един свободен ден възможен и отивах. Ти един час да си отделил пак е... Не, един ден отделих, защото не е казвам, близко. че и час да си отделил. Ама фърлях в колата някакви лопати, бутуши, напълних колата с някакви препарати и така нататък и просто отидох. Казах, така и така, там имаше такъв център, не искам да помогна. Да. Носиме, нали, бяхме взели сапуни, белина, нали, за дезинфекция неща, защото, нали, там имаше такъв център, който, нали, можеш да се обадиш да питаш от какво имат нужда. Казват, нали, нямаме нужда от дрехи, от вода, от храна, всичко е подсигурено, нали, от Българския червен кръст, армията. Да. Аз тогава за първи път видях строителни войски през живота ми. Тия момчета, просто респект. Абсолютен респект за тия момчета. И отидохме там при една баба и един дядо с така доста голям двор и, нали, отиваме с една колички лопати и питаме какво и помогнаме. Те тук лозите, ако могат да окупаете, нали. Тия хора си правиха сметка сега лятото да имат грозде, за да сложат ракия. Не всеки, Къщата човек беше двуетажна, така стандартна, нали, долния. С чебиричка само. Може след малко още. Да, добре. И разкажи. Къщата беше, нали, на горния етаж може би имаше 2 спални, на долния етаж кухня и хол и дворче такова голямо с лози. И аз викам, аз тия лози ще ги окупая за 1 час. И почвам, нали, там купавам, минавам 3-4 лози. Той каза, нали, извинява, той възрастен човек такъв с бастунче, нали, идва да говори си с нас, нали. И, гледай, настръхне даже. Вика, нали, извинява, нали, чедо, ама вика, лозите са по-надолу. Ти какво си купал, бе? Аз купа на една лопата, да открия, защото тя е колкото масата. То е... Толкова е лозата е зарината, само се виждат горе стръкчета. Вика, ма трябва да изкопаеш по-надолу. Значи, нали, там където бяхме бригадата в този двор, успяхме да го изчистиме двора, може би за около 8 часа, с които максимум да сме били половин час почивка. Колко човек? 10. Леле, то е страшно, бе. Значи копане, ринане, в един момент просто дойде една фадрома, направи 3 пъти така натовари на един камион и все нищо не бяхме копали, разбираш. И нали, после седнахме там на обяд, ние си бяхме взели сандвичи, там сладки носихме на хората и, нали, да си поговоря малко с тях. Човек, дядо Петко мисля, че се казваше, ако не съм сигурен,
За бабата не си спомням името, за жената, но този човек, може би за първи или втори път през живота ми, може би за втори ми се случва, такъв възрастен човек на години, да ме прегърне, да се разплаче и да ме целува и да вика, чадо, вика, нали, че има такива хора като вас, да дойдат да помогнат. Ти представяш си над негово место, човек. Той изгубил всичко, човек. Смисъл, там буквално реката е минала и извлякла абсолютно всичко. И те викат, даже се вижда вълната е стигала до втория етаж до прозореца. Разбираш? И нали, после навръщане аз с Диана си говорим. Викам, ние къде бяхме? Ние бяхме ли в България дори? Да, смисъл, какво е това? И нали, защото всички нали, във връзка там с националисти, това всички се силат по Фейсбук. Ама къде бяхте в това село? Искам да ви питам. Това е. Нали, може да са били, може да не сме се видяли, нали? Но, нали, но маса от тия, дето цадат по социалните мрежи са клавиатурните форумни, да не казвам какви. Къде бяхте, когато търсихме тук Сашко? Аз 8 дена не съм спал почти. Всека вечер след работа, раницата, всичките провизии, знаеш, аз ходя по планина и съм подготвен. GPS-и, радиостанции, карти. Да, бе, ти си пренебрегвал семейство, личен живот, всичко. Не, аз с приятелката ми ходахме. Само дето не я качвах в планината, там с планинската спасителна, защото нали все пак не се изгуби. А това, което каза за... Нали, къде бяхте, когато ставаше въпрос по време на пандемията, имаха недостиг на санитари в болницата, попитам. Защото аз бях там. Аз съм бил един човек, дето си им парцал и чистиш само това пола. Е национализма, иначе сега като оплякаш 2-3 циганета, нищо не си помогнал, бе, брат. Да, какво още, къде бяхте, когато беше пак пандемията и хората в едно село в Трън, мисля, че беше, ама как се каже, ще излъжа, такива възрастни хора, дето нали са в неравностойно социално положение, имаха нужда от помощи. Аз и още, примерно, мои приятели, съседи, дори колеги събраха, аз им написах, не така и така, аз ще инвестирам 200 лева, съм инвестирал тогава, но за стоки от първа необходимост това е много продукция. Много е, бе, брат. И се събрахме една много голяма сума, нали, отидохме тук с общината, нали, за което благодаря на общината, че ни съдейства. Направихме ги в пликчета, нали, ходихме и ги раздавахме, това ми е било извън работното време. Да. В смисъл, не съм го правил просто е така. Аз го правя, защото го чувствам, че трябва да го направя. И още някакви такива безброи ситуации и случаи, нали, не го казвам с цел да се хваля, да се бия в гърдите. Не, да, просто ти даваш пример. За мен това е национализма, за мен това е си мъж. Да, ти може да си скапан, може да ти е бил шибан, с извинение, нали, деня и всичко около тебе да е шибано, но когато някой има нужда от помощ, без значение българин и какъвто и ще да е, ти отиваш да помогнеш. Това е, с каквото можеш. Ма и колко наши хора отиват... И 5 лопати да обърнеш, ама, да бе, ето ти кажеш, все едно накрая не бехме копали. Това също е индийска практика. Те пратят едни огромни мандали в пясъка, брат. Огромни, с дни, с месеци ги рисуват, разбираш? След което всичко се зарива. И това те учи на много, брат. Да. Учите първо да не залагаш всичко на... смисъл, че всичко в един момент може да изчезне. Да не се заемаш много на сериозно, да не... Абсолютно. Ти си тук временно и това, което градиш, всичко е временно и не... И ето ти си отишъл, положил си ти усилия, не очакваш кой знае какво. Между другото... Ти си дал от себе си твоя дан и това е. Нали, не исках да го изтъквам на подкаст и никъде по социалните мрежи не съм го споделял, защото за мен това нещо е нещо, което съм направил лично. Нали, то това винаги е вечния конфликт, дали да се демонстрира или не, според мен трябва да се показва, за да се дава примери и да го правят повече хора. Айде да пикаме и да си вземем по още набира. Айде. Дай обаче се върнем малко на козметиката, защото много я пренебрегнахме, мамка модела, оттам тръгнахме. Имаш ли козметика за жени, бе? За момента не. Пазара е много голям и... То крем за лице според мен става? Крема, да, става. По принцип вече имам тестова група, така да го кажа, от около 50 дами. И там отзвука е също много добър. Те къде го мажат? Ръце и лице. Тоест, ти си сигурен, че не пробват на забранени места? Аз няма как да бъда сигурен и не мога да гарантирам. Добре, какви са ползите от този крем? Ами идеята като цяло е, нали, че аз примерно преползвах
Мога говорим с имена на марки, не? Да. И здраве и Нивея. Здраве, завинаги. Крем здраве, Топ. Няма какво стане задължително във всяка една аптечка. Мисля ми е, ако ти прави гладко лицето, няма ли ти направи гладко допето? Редно е, нали? Нямам идея, по принцип различен вид кожа е, нали? Къде бе? Аз съм чул, че даже за операции на лице взимат от газа кожа. И да, и не. Зависи. Грешно съм чул, ял. Да. Но да, като цяло смисъл, Ползвал си здраве. да, и Нивея и да, хубави са, масови са, но това, което аз предлагам е, нали, нещо малко по, как да кажа, смисъл, не е масова козметика и е по-насочена малко тип бутикова, да я нарека дори, в смисъл тя има повече активни съставки в нея и по-малко химия. А реално, колко е разликата от масовата до бутиковата? В смисъл, ти не си взимаш нещо сега да го изпиеш. Аз не си взимам сега да трябва да избирам между Загорка Ретро и една крафт бира. Едното да ми е 2 лева, другото да ми е 6. Аз си взимам нещо, което ще ми служи цял месец. Като го разделя аз на 30 дни, разликата ми е стотинки на ден реално. И по-малко. Нали? Въпросът е, нали, в случая, ако говорим, нали, за крема конкретно, че той има, нали, как ти казах, доста активни съставки и има доста ползи от него. Нали, не мога да кажа, че е най-добрия и най-такъв, защото това просто би било изключително подвеждащо. То важното е да няма вредното и да си вкарал полезното. Това е достатъчно. Да, но просто за да е козметика, пак трябва да има някакъв вид химия в нея, за да може да я запазва за по-дълъг период от време. Те са на всичко казват, нали, химия, много често хората го ползват и в храните. Ама, примерно, като прочетеш сухо мляко, да, и то е химия, но всъщност това е едно реално мляко, което е дехидратирано, след което е възобновено. Не, примерно има такива съставки, примерно като колаген и така нататък в него и хиалуронова киселина, примерно конкретно за крема, което, нали, не е извлечено, просто е така от някъде от природата ясно, разредено, за да може да се използва, си е вид лабораторно нещо създадено. Това мога да дам референция с, нали, тук с риск да изгубим част от аудиторията ни. Психоделичните вещества. Не знам дали имаш опит, няма и да те питам, но идеята не знам за какво говориш. Да кажем, че натуралното са гъбите. Да, разбрах. Така, това, което наричат химия, примерно е LSD. Или е полусинтетично, да кажем, с екстракт от натуралното. Да, те малко се различават, да, но едното не ти влияе по-зле. Да, може да действа малко по-различно, да те държи, нали, трипа да ти е по-различен, времето да ти е по-различно, но то не ти влияе по-лошо, не ти уврежда, да кажем, органи или нещо такова. Тоест има химия, която просто е там и тя не е вредна. Да кажем, примери с храните. Като прочетеш, нали, всеки, без консерванти. Да, но ти имаш консервант, лимонена киселина. И сол. Солта е най-големия, най-стария консервант. Какво като има консерванти? Това са най-натуралните неща. Сол, животните от планината излизат да ближат бучки сол, защото няма къде да ги намерят лате. Да, реално, ако искаш дори да си направиш една пастърма вкъщи, то се изисква, защото аз си правя, се изисква морска сол. И това да можеш да се храниш нещо не е вредно, не е страшно, да. Но, нали, идеята е, че с минимална, нали, така, химия, да го кажем. Ти си намерил съставки, които да не са вредни, нали? Да, и максимално се стремим да бъде с натурални, полезни съставки и продукти. Аз това казах и в началото, нали, като ми пише втора съставка парфюм, включваш спирт и такива неща, аз вече съм наясно, че това не е окей за коса ме. Да, тук има малко игра с закона, защото, нали, доколкото аз съм запознат и съм прочел за един продукт да бъде козметичен, примерно ако говорим, нали, за Aftershave, да кажем, тъй като, нали, аз имам Aftershave и балсам, в Aftershave трябва да имаш определено количество алкохол, което се води дезинфектант. Както примерно в крема се изисква да имаш... Това има и функцията, нали, да, в смисъл, за това се ползва. Да, конкретно, нали, примерно Aftershave-та, които са на пазара, те са с по-голямо количество алкохол или някакъв вид, нали, спирт дезинфектант, който, нали, като си услуеш ще щипи. Да.
При мен, аз имам, при мен е сведено до минималното законово позволено количество, нали, спирт. И това нещо се компенсира с балсам, пантенол и така нататък, Който за да ти успокои кожата. Трябва да успокои кожата, да. Защото, примерно, аз имах един период, в който се бръснах по лицето. Нямах брада, съм съвсем различен човек. А какво ползваш за бръснане? Съм бръсначка, имаш преди. В смисъл за еднократна употреба или бръснач или какво? Ами ползвах само бръсначки за еднократна употреба, защото... Мен са преди 2-3 години, също се оказа, че е по-ефтино. На моята приятелка майка и за Коледа ми подари, като от старите бръснарски нощчета, с сменяеми, уния дето ги слагаха циганетата по парзалките на басейна. С сменяеми. И то се оказа много по-ефтино, защото ти за 2 лева си купуваш 20 примерно. Си ги сменяш и ти имаш и от двете страни, и отзад и отпред имаш. И е супер. И най-много това ме дразни, че като се бръснах, какъвто и авторшеф, нали, да съм си купувал аз или да са ми подарили от сетове, да сложиш, да, ме реши уникално, готино, хубаво, но първият момент е буквално, нали, защото знаеш какво те очаква. Еми да, това му е целта и то е най-вече ако се порежеш, според мен. Не, защото идеята на дали ще е с 1, с 2, с 5, с 7 нощчета, дали ще има уважаваща лента, дали ще има гел лента. Не, за нощчето да, аз говоря за авторшефа. Не, идеята е, че там колкото и да е то, за да те обръсне гладко, трябва да вземе много микронни слоеве от кожата. Да. И това нещо причинява раздразняването. Да. В случая, нали, това, което нещо аз го правя и го дистрибутирам и го продавам. Ти наблягаш на това, което ще успокои кожата и смяташ, че има по-малко нужда от дезинфекция. Не, то дезинфекцията има, защото... То си я има, да. Въпросът е, че нали, избягваш точно това, нали, да. Цено си откупнеш коса от носа. Съгласен съм и съм много запознат с ситуацията. И затова е 2 в 1 авторшеф и балсам. Защото... Още не съм го ползвал, ако трябва да съм честен, то си ми личи, че не съм се бръснал скоро, но... Не, няма какво те лъжа, смисъл, няма как да не те щипа. Ако някой ти предлага авторшеф или нещо такова, дори мляко за след бръсане и така нататък, има този вид спирт, който е за дезинфекция и това нещо е първото, което тялото ти ще усети. Щипенето идва от това, да. Вече идеята е да не е пък прекалено силно да ти изгори кожата, нали? Това е другото. Тук вече влизаш в друга сфера и това е чувствителността, различна чувствителност на кожата при различните хора. Аз затова, примерно, нали, още като ми направиха първите мостри, като ми ги изпратиха, нали, за одобрение и така нататък, аз абсолютно всичко съм изтествал първо върху мене в период от 2 седмици, след което, нали, това, което останало, питах приятели и познати, които са ми много близки, нали, искате ли да го пробвате и така нататък, и така направих и с втората партида, и с третата партида, и с четвъртата партида. И при мен носи едни бурканчета тук на бара. Да, това бяха четвъртата партида. Нали, защото всеки човек е различен. Всеки човек има различна чувствителност, всеки човек има различен тип косъм, дали ще е коса, брада, има различно омазняване на този косъм на косата и брадата. И тук вече играеш с много фактори. Да кажа, нали, примерно, какво съм ти несъл тук, тоника за брада, нали, с зеления чай, това е... Чай само да пазват микрофон. Ама дай ръката така. Да, дай така направо. Тоника, примерно, нали, е най-уникалния, най-готия, няма да такова, няма то накова. Това просто първо би било абсурдно, като твърдение. Второ би било супер подвеждаща реклама и трето просто абсурдно. Да ти кажа ли сега нещо какво стана? Оня ден, вчера се прибрахме на Евчето селото. И там беше и брати. И много хора се събрахме, нали, там цялото им семейство и се наложи ние тримата да сме в една стая. Аз, тя и брати. И аз на вечерта, нали, по навик, за да... Защото това е уникално. Това е зеления чай, така? Да. Аз до сега лавандулата ползвах. Да, и аз. Но това е много свежо. И по навик аз вечер дори се пръскам с дезодорант против изпотяване, защото нощно време сменяш температура, всичко. И той влиза в стаята. Тук сте отровили на химия, не знам си какво, нали? Усеща си се, нали? Нормално. Следващия момент на сутринта ваксата ти вада. Маже се такова.
Какво хутка мириш? Викам, това така на вакса за брада, нали? Ти нямаш, ама прои на косата, нали? Защото то пише, че може да се появи коса. Да. Но стилизиращи ефект върху косата. Трябваше с това се намажеш с нощи. Не вика зла химия. А пича е такъв, нали? Той кара прямо по на годината 200-300 км с колело ги прави. С колело, 200-300 хиляди км с колело. Jesus. Той 200 на ден ги прави. Да. В смисъл, брутален е. И нали, гледа и по-здраво условно се храни и такова. И явно му обръща внимание. Аз съм свикнал нон-стоп, нали, някакви химии и такова. Докато той дезодоранта направо го задуши и такъв намагах се с ваксите. Трябваше с това. Нали, много по-добре. Подкаста има продукти опозиционирани. Не, това е ясно, че е някаква пълна реклама, но са някакви първи впечатления, които... Да, мен ми е тъпо, че само си правим комплименти. Аз няма за какво да те нахуля като цяло. Търсех си за какво. Реално... Опаковката е гадна. Не, опаковката е много яка. Аре бе, файн. Търсех си за какво. Най-вече мислех, че ваксата ще е тъпа. Тя ми е най-добро впечатление ми направи. И то, защото просто не съм попадал на кой знае каква вакса да ми върши работа на мене. А пък сега, нали, гледам си оформям мустаците. Нали, един познат, то даже не ми е познат, бат. Срещнахме се в мола. О, яка брада, не знам си какво, ама ти какво си правиш с мустаците? И викам, какво, скъсявам ги? И той ми каза, не, никога не ги скъсявай, само им задай посока. Да, с това ще я кажа. И реално е много яко. Мен пък са ми много близки до устата. И на мен ми стоят и твоите са така, да. Постоянно само ги прибутвам. Да. Той гадно и като се целуваш и такова. Да. Винаги има косми в целувката, но свиква се, да. What can I say? Идеята е, нали, в принцип, ако може пак да се върна малко, нали, на продуктите. Конкретно за това, че примерно, пак казвам, нали, на мен идеята ми е дори като се заговоря с някой рандом човек, не е да му продам, нали, вземи си той най-яки, най-тако. Идеята ми е да си поговоря, му кажа, примерно, ползва ли си това. Знаеш, примерно, как се ползва вакса с восък, защото има особеност. Има помада за брада, има вакса за брада, има стилизираща вакса и така нататък. Повечето слагат силикон и затова става това гадното, което е в твърдия. Да. Идеята на тази, която е моята с пчелния восък е, нали, естествен продукт е, придава такъв стилизиращ ефект, който нито е матиращ, нито е бляскав някакъв, нали, светещ и така нататък. Ще примерно познати, които не ги кефи да им свети брадата от самия ефект, дори пък ги кефи, нали, че пък не я матира, не я прави, нали, се едно си я боядисал. И затова примерно избрах пчелния восък, но пък тя има специфика, нали, смисъл не се взима така, се бъркаш буркана с нутела или с меда да оближеш, а трябва да се взима винаги с ноката да се обира. Трябва да се сложи в дланта и да се задържи, примерно 10 секунди за самия восък да омекне. За да може после като го разнесеш хубаво на ръцете да стане като масло, да, а не просто, защото иначе ако веднага направиш така, то ще стане като топче. Да. И то ще ти залепне за брадата, обаче ще седи като топче. Ще седи, да. И нали, другото, примерно, което е, че примерно, аз като си говоря с хората, те не знаят примерно тоника за какво върши. Трябва да правиш едни кратки обучителни видеа по 20 секунди, кое как се ползва. Да. Планувано е, да. Защото, примерно, нали, какво е тоник за брада, аз ползвам масло. Окей, ама защо го ползваш? Защото ми прави брадата мазна и гладка. Ти преди ми кажеш тоник и аз ползвах масло, още имам даже пълно. Не е лошо да го ползваш. И мислех, че са едно и също. Не, има огромна разлика. Нали, едното действа просто да придаде един вид ефект и аромат. Евентуално може да има стилизираща някаква смисъл. Нали, под стилизираща разбирам да мога да подведеш. Докато, примерно, тоника, той е полезен първо за кожата ти и после, нали, ако кожата ти е здрава и за самия косъм, тя ще го подхранва. Нали, това е идеята на тоника. Другото, което е, нали, ако мога да дам някакъв тип от целия днеска подкаст, нали, за това, което правим, е, че, нали, идеята за цялото нещо, за брадата и за това да ти е гъста, да е хубава, ако имаш, нали, пак с условията, ако имаш ген за това нещо е много важно нещо е да поддържаш хигиена на нея. И с това, че се къпеш, не значи, че и поддържаш хигиената на нея. Има си специални продукти за брада и специални продукти за коса. Тия за косата са с по-силни, как го кажа, активни съставки, защото косата е по-мазна.
самия косъм е по-различен. Те не е хубаво да се прилагат върху брадата. Няма значение дали ще е моят продукт или който е един друг продукт на пазара. Нали, това как сме свикнали мъжете. 7 в 1. Да. Става читачки за колата, и брада и тяло. Евентуално антифриз за москвича и да. Нали, затова има различни продукти. В смисъл, нали, аз не откривам топлата вода с тия неща. Просто идеята е, нали, по някакъв начин, дори да не си купи някой нещо, ако ме пита, ако ми пише, ако дори в уебсайта имам така, нали, секция за това нещо, за как да си поддържам брадата, нали, 3 стъпки, които, нали, може да ти помогнат. Защото много хора не знаят и затова може би не си пускат и брада или затова просто... Знаеш кое най-често на мен ми каза, като ме вият с тази дълга брада? Задържа мърсотия. Не те ли сърби? Викам, кое ме сърби, брат? Аз като тръгна си пускаме сърби. Викам, ти не прекрачваш 2 седмици, ме от 5 години не ме е зарбяла. Да. По-скоро тях посъветвай нещо. Тия, които те първа си пускат от първи номер до 5, според мен там е проблема. Там е проблема, значи много голямо търпение. Гледайте отзад какво пише на продуктите, които използвате. Пак казвам, не е задължително да са моите. Има също така доста други фирми, които предлагат хубави продукти. Нали, не съм някакъв хейтър, не искам да съм хейтър и никога няма да бъда хейтър. Трябва да сме честни, ама да. Моля? Няма и много, аз поне не съм запознат. Има, аз единствено, което чисто мъжка дума мога да кажа, че съм ползвал брада, брат, и съм доволен от тях. Аз също всичко друго, което съм ползвал, са били чужди и те са били набухани най-вече с парфюми и глупости, което грам не е добре. Другото, което е примерно, ако сте така горе, не като Боре магиосника, като мене, и искате да издадете някаква форма, нали, сутрин след като измиете, изсушете, не с сушуара, с кърпа оставете, леко влажна, срешете брадата, не използвайте нито много топла, нито много студена вода, защото това пак гледа върху този косъм. Нали, хигиената казах. Нещо... А сърбежа с нещо моля да го облегчат. Това точно тия началните, дето докато расте косъма. Сърбежа е, как ти кажа, все едно да искаш да облегчиш, когато си свалил кожата и ти зараства раната и те сърби. Или когато охапал комар. То се раздразва и си... То просто е, това е, защото, нали, косъма ти расте и той колкото и расте на дължина, толкова расте и на широчина. Обаче той не е един, те са 200 000, примерно да кажем. И това нещо е породено от сърбежа от това. Просто трябва да изтърпиш малко, вече. Да, сега, нали, не и да се чешеш като някакво такъв, нали, но хигиена. Това е. Това мога да кажа и... Добре, кажи какви продукти имаш до момента, какви планираш да правиш в бъдеще, евентуално. За момента да ги вадим или? Дай да ги вадим, да ги покажем на хората. Имаме шампуан и балсам с мента, лайка и планински билки. Това нещо може да се ползва както върху брадата, така и върху косата. По принцип, много от хората си мислят, че като си вземат шампуан и балсам, той трябва да е гъст. В случая му е по-редък. Това не влияе по никакъв начин на свойствата му и така нататък, просто защото балсама е с по-голямо приоритет. И идеята е да умекоти, да хидратира и да изчисти косата и брадата и също така да умекоти. Наде! Притвори, моля те малко. Тук още е. Кремчето, мерси. Кремчето, вече го споменахме. Крема го ползвах 2-3 пъти. Аз лично усетих, сега не знам дали го има или се филмирам, освежаващо, такова охлаждащо някакво, то е някакъв лек, все едно таратор си мажевата. Лятото като таратор влиза. Да, всеки го усеща различно. В принцип, идеята му, нали, аз пак казах, ползвал съм Нивея и крем здраве. И като потребител на тези продукти, мога да кажа, че примерно здравето и Нивеята остават един такъв гаден, мазен, бял фон, който не мога го втриеш и просто трябва да чакаш да го мине. При моят крем това нещо го няма, може би си го забелязал, попива бързо и е просто по-финна консистенция. Иначе да, това е като цяло. Има ли нещо, което прави този освежаващ ефект или аз си го... Алоето, брат. Алоe? Да, много голямо процентно съотношение има алоe в него.
Защото това аз като си ослагам, буквално ме охлажда някакво, все едно сега съм излезъл от банята и ми е топ. Ами да, аз като цяло, нали, идеята ми беше, когато правих точно крема, защото аз за всеки един продукт, като съставки, чисто като химична формула, имах идея за какво точно да бъде, нали, той конкретизира, не е някакъв общ 7 в 1. И нали, идеята ми на крема беше да е, нали, като консистенция да е мек, кремообразен, нали, не да е твърд, нали, паста, да. Не исках да оставам мазния филм, който, нали, лично аз като потребител съм изпитвал. Не исках и да е много мазен, не исках и да е много редък. Да. И затова, нали, там, където с хората, с които работя за производство, между другото с два сертификата за качество на лабораторията ISO и TÜV. Да, TÜV може да бъде и за козметика. Изключително сериозни хора, лабораторията и производството са им на много високо ниво. Те произвеждат главно за големи брандове и за износ. Нали, като всичко е сертифицирано, казахме мисля вече, и всичко е патентовано и одобрено. Добре, до тук тоник, шампуан и балсам 2 в 1 и крем за лице и ръце, което жените могат да тестват и на до 50, разбрахме. Това ти го казваш, не аз. Но няма да сгрешат, нали? Да, два тоника, значи единият е с лавандула, единият е зелен чай. До сега съм ползвал лавандулата, ти ми пръсна зелен чай, мирише доста по-свежо. Ами лично аз държах много на лавандулата, защото мен много ми хареса като аромат, аз харесвам малко по-тежки миризми. Може би затова е някакъв вид мое лично характеризиране на продуктите. Сигурно си остава някакъв отпечатък, да. Точно това е, нали, за ваксата, за този тоник, за другия ми балсам и шампуан. Това го нямам май. Това е с кафе арабика в него. Ти имаш този другия, който беше първия, да. Това е с кафе арабика, той е малко по-тежък. Дай си ръката, защото както го помериш, ще усетиш само кафето. Разтри го. Не, разтри го в ръцете. Може би трябва малко вода. Не, смисъл, за да се активира, защото... усеща се. Много интересно. Малко ми допринася с ваксата, точно така, да. Точно това е идеята. За моя сутрин, ако ползваш, нали, пакета, който и в вебсайт съм направил, нали... т.е. ти продаваш и комбо някакво? Да, направил съм и комбота. Нали, така съм ги структурирал, за да може, като си скъпиш шампуана да е с кафе и като сложиш брадата, нали, такъв слаг, ваксата за брада слаг тютюн, нали, да се комбинират. Да, топ. И нали, лавандулата, защото и тя има, как да го кажа, по-тежък оттенък на самия аромат. По-друго има Aftershave, който ти едва ли си ползвал. Също не съм, Искаш да ти пръсна. Ако познаеш, да. аз може би съм ти казвал, но ще рискувам. Ако познаеш какъв е екстракта за аромата, ще ти подаря още един такъв сет. Дърво е. Чакай. Не е сандал, защото крема е със сандал. Много е остро, не мога да чекам. Много е приятно и е познато до някъде, ама... Не. Никакъв шанс. Какво е? Кора от бяла бреза. Убиме, брат. И за какво се ползва въобще? По принцип има благоприятни ефекти, са наблюдавани такива изследвания за благоприятни ефекти точно на маслото от бялата бреза върху кожата и, нали, хидратацията. И затова е и с такъв аромат, и с такъв екстракт. И също така е пантенол. Но балансирано. Ако трябва да определя природата като аромат, това е... И интересно, много ми хареса, защото първоначалната ми идея беше с аромат на борови иглички и гонницата ми каза... Аз съм ползвал масла с борови иглички, е супер. Гонницата ми каза, няма мерише на такова борче, нали, в такси в София. Стига бе! И това ми е ваксичката с челния лосък, която ти е любимото нещо. Пичове, ако искате пичките, това ползвайте. Като парфюм го ползва. Подмишниците се мъжете, това е. Това е наистина топа. Аз си казах това. Добре. Общо взето, това ми е за сега асортимент, ако мога да кажа. За Коледа готвим един много интересен пакет с... няма да издам с какви съставки или да издам малко. В смисъл нови продукти или просто нови комбо? Нови продукти, специално за Коледа ще бъдат. Лимитирана серия. Ако искаш загътни? Ще загатна, ще имам един интересен сапун.
Сапун ми е интересно да опитам. който ще бъде за брада и за лице. Като... Дай съставки. Моля? Дай съставки, аз наистина много се впечатлих Не от знам съставките на дали да дам, колегите. защото още изчаквам за патента за Чакаш формулите. добре, ще изчакаме. Но да кажем, че ще има активен въглен. Това е познато. И още една вакса ще пускам. Тя ще е с щраусова маса, не с пчелен восък. В тази няма ли? Тази има само пчелен восък. Значи И други съставки. Да. Аз съм сгрешил, защото четох някакви неща отзад. Не, няма щраусова, има B-wax. Ясно. Новата ще бъде с щраусова маса, защото тя е полезна пак за кожата, защото изпъва. И още един продукт, който ще запазя в момента с тайна. Той ще бъде... Да си я правим подкаст и зимата тук на половино. Ще се радвам, даже мога да с звънците. Аре, сега това, което ти предложих отвънка. Така че си го мислил. Дай им промокод да направим и да оставим няколко пакета тук и ги продаваме. Не знам за пакети, но сигурно това ще го остава на тебе, защото това ти е подарък от мен към тебе. Благодаря ти много. Все пак подкаста, бъдещата реклама. Бирите. Извинявай, бирите. Дай им промокод Каса Бира, защото ние за Бруклин си правим така и поаряваме по бира на хората. Измисли нещо, ще им даваме по бира и с поръчката за тебе. За твоите добре, неща. значи правим код Каса Бира, за процентите още не съм го измислил. Ще го уточним. Но пък ще получават по една бира. Но пък една бира си една бира. Стария бръснар и Каса Бира. Кажи им нещо на хората за чао и да ходим да си допиваме. Се стъмни. Живи и здрави, бъдете мъже, а не мъже. Да, грижете се за себе си, който има брада, мога да пробва, мога да се свържат с мен, да поговориме, дори, както казвам, не знам вече за кой път си се повтарям, дори да не е обвързано с покупка, аз съм насреща и ще кажа това, което знам. Си направим един клуб на брадатковците в Перник. Да. И да, който има брада си я носи. На здраве. На здраве.